разни политици, критици, до там достигнали, искали и го постигнали. Ама какво направили? Въобще не се справили. Сами в дупито са се оправили. Какво да са се направили, да са се оправили? Къде са се добавили с някакви добавки, слагали гадните морски подправки? Това са на Чико грозните справки. Как иска да ти казва, че той го крачи? Той крачи пътя по тази пътека. Той, брат, да знаеш, че е човека, а не е спека, да прави клека, да се мисли за машина, че много взима или минава. Ама да знаеш, че при Чико това не се отдава, не налага и това му се полага да е без лага. Шива еба, майка ви долна, злобна и отровна. Чико ви пуска малко слова, лирика и ви праща в клиника, там където няма да можете да се оправите и даже няма да можете да се справите. Коравите, батки с матки, вие сте путки, ще ви го сложа в задните дупки. Искате да ви купя и да ви дупя, да ви еба в гадната уста, защото Чико е истинска змия, която се увива около врата и ти чупи врата и ти изкарва през грозната врата, защото ти слага торта. Цъка си тенис на корта, защото това са му любими. Те рими са мои, лично от ума са ми излезнали, си ги казвам, че ми са свои. Не са ваши или наши, вашите тракове стават на каши, умешени, замешени с мешилката. Слагам ви на гълъбовска бесилката и след това ви гася, защото мога и ви мразя. Аз от тук нататък започнах да се пазя и за това гадно ви газя. И какво да ви кажа? Няма спирачки, не ми трябват пачки, трябват ми просто хора, на които мога да имам доверие, а не да съм като за беззрение. Това ли ви е поведението, зрението на БГ населението? Чико е супер активен, а народа на БГ е супер наивен. Трябва да е силно прогресивен, а не толкова негативен. Активен съм аз, няма да ви дам пас, дам газ. На морските акули съм княз, а с ряз, да така. Затова дади назад, ама не така каска. Чико, според тебе има ли маска? Или се е напушил с тази чукфаска и ви пръска мозъците с паска, саска, която няма да ви хареса, защото стига до стреса, дето идва от димната завеса. Къде са Джеса и Веса, Песа? Направо са спрели, замрели. Тия гето маняци тука са умрели. Въобще като ме видите, по-добре да се наведете надолу. Чико пуска своето соло, няма да остане голо. Чувайте и после се надувайте, ако искате и искате, ама трябва като Чико да натискате. А на мене ми върза и за това ще се пусна по тази парзалка. Ще смуча малко от тази близалка, не ги пиша с химикалка на тетрадка. Моята патка е нормална, ама е доста и банална. Ай свалка, пръскам ти мозъка с палка. На Чико грозната мисъл има смисъл, става кисъл. От тука нататък ще ви прави належ, защото Чико предпочита да вари пеш, да ви прави леш. Да, някакви там, дето се правите, че много разбирате, ама на грешното място се спирате и не го разбирате. Затова е по-добре да се прибирате там в морето, да си правите сифтето с меверето, да изпуша масето с братлето, което тук в момента спи. Ама преди това
яко гърми. Да, а ти какво можеш да покажеш? Или само това ще кажеш и сам ще се накажеш, браточка. Няма да ти скарам от пикото точка. Почка, която се пази и ви марази.